Здравейте на всички, аз съм Светослав Николаев. Включвам се директно да ви направя едно видео на 1 март. Честит празник на всички и на здраве. Както виждате, пазарът е яко нагоре. Така, днешното видео ще говорим за криптоборсата BitGet. И по-скоро за трейдинг ботовите, които са вградените в борсата. Всяка борса си има трейдинг ботове. Да ви покажа първо кога съм започнал, какво съм тествал. На 21 февруари, т.е. преди колко идва, точно 9 дена, съм депозирал 141 пикоина и още 18. Това съм си ги прехвърлял от P портфела, пикоин портфела. Аз доста години го цъкам. Имах 5200, но ги загубих. Повечето дълга история, някакво да ви обяснявам. После добавих още $100, т.е. тук имаме 200, около $260 депозит. Така. Главно за тестове. Сега, докато сме тук, само да ви покажа и колко съм изтеглил. Значи, withdraw. Ето, днес изтеглих $388, т.е. малко над $100. Не е някакъв голям профит, просто си правих разни тестчета. Сега вече знам как работи и ще ви обясня набързо. Избирате си, отивате на бот. Значи след като си направите регистрация, верифицирате си акаунта с KIS, там както всички борси, нали, стандартната процедура. И после отивате на бот или трейдинг бот, ако видите. Future Grid. Има Spot Grid и Future Grid. Аз използвам главно Future Grid. Първо даже мисля, че пуснах някакъв спот, но спот много бавно се представя. Future Grid е много добър бот. Ето сега ще ви пусна бот History. Future Grid днес затворих на минус. Не ми се чакаш просто да излезе на плюс, че ми трябваха малко USD-та. Последния е направил $73, а днесния, който го затворих на минус, е на 25 по. Само да видя кога. Ето, от 26 до 1, това са 5 дена на 25 по. Бота си държи без да ме занули. Вчера беше на плюс $100, между другото. Постоянно върна нагоре, надолу, но пазара, нали, вчера доста, не вчера на ден беше на плюс 100 и вчера цял ден надолу пазара и днеска пак се оправи пазара, тръгна нагоре, но се наложи да затворя бота. Така, тук последния профит $73 е затворен на 5 по, никакъв риск. Не че е затворен профита, тук затворих го, понеже ми стигна прайс рейнча от 0,7 до $2,5 е настроен бота да трейдва. След като достигне таргета, нали, примерно долната или горната граница, бота спира и тогава се налага да го терминираме. Терминейте, значи спираме бота, профита отива в USDT, нали, в долари и може да си го изтеглим, няма проблеми. Предния съм го затворил на минус $33. Така някакви тестове си правих, просто много тръгна на обратно пазара и си помислих, че може да ме занули, но разбрах, че тези ботови, които са, сега ще ви покажа и как се настройват с изкуствен интелект, наистина доста е трудно да те занули. До сега не ми се чува дори на нито една от борсите, която тествам. Ето първия бот, който пуснах с $100, $25 профит ми направи. Точно за един ден от 22 съм го пуснал, на 23 съм го спрял. $25 на 7 по, тук е някакъв малък рейндж. Така, сега да ви покажа как се пуска бот. След като сме отиваме на трейдинг бот, избираме Future Grid. Има и Future Martingale, даже ми се скоро да го пробвам, но не съм го пробвал. Има и някакви арбитражни, много ботови има като цяло. Future Grid избираме. От тук си избираме самата монета. Главно, примерно в BitGet, понеже тук лиснаха P-то, тук само P пускам ботовите. В другите борси XRP. XRP или Doge или Bitcoin. XRP също е много волативно. Така търсим тук волативност, да има движение на самата монета. Ще ви кажа и как да си избирате бота.
След като изберем PUSDT, ето ботовите. Нещо са багяса тук. Да. Аз тук даже съм избрал някакъв бот сигурно. Да, ето този бот е направил 1000% ръст за 30 дена, но главно не за 30 дена, когато е излязло пикоина. Пикоина го лиснаха на борсата на 20, мисля, че го лиснаха. Значи някъде за около 9-10 дена е направил 1000% ръст бота. Понеже има и цената на монетата много бързо се покачва. Вие имате два варианта. Като депозирате, избирате дали да ви е в долари или в монети. Имаме USDTM Future. Това значи, че профита от бота е в долари, в USDT. Аз по принцип винаги избирам така, защото профита ми да не се влияе от пазара. Дали днес ще е нагоре, надолу, винаги да знам, че парите си ми стоят стабилно. Но другия вариант е в CoinM, нали, профита да стои в Picoin. И сега, както цената на Picoin се покачва постоянно, вие печелите също от самата цена. Само да върна малко назад да ви покажа къде са ботовите, че тук не знам защо така излезе. Или наново ще ги отворя тук Future Position Grid. Не, Future Grid. Ето. Има Spot Grid, Future Grid. Future Grid, AI, Artificial Intelligence, изкуствен интелект. Има и мануал, където може сами да си правите настройките. Аз избирам на автоматичните настройки, да не си играя да ги пиша. Така, ето сега може да видите ботовете на Long. Ето 744%, това е профита за 4, не за 4, за 10 или 11 дена, откакто е излязло пито. Нали, по принцип винаги ботовете ги пишат 30 дена, но няма да свети в сиво дори, защото няма 30 дена, откакто е излязла самата монета. И както виждате, първо са ботовете на Long, т.е. бота печели, само ако цената на монета върви нагоре. Ако тръгне надолу, бота губи малко, примерно, но не ми се е чуло да ме занули. И после след тези Long идват Short. Сега да ви покажа как да си избирате какъв бот да си пуснете, Long или Short. Най-лесният начин за хората, които не се занимават с трейдинг, отваряйте сайта Crypto Bubbles и гледайте, пазара е зелен. Значи пускайте се Long бот. Ако видите, че пазара е тук на Day за деня, ако видите, че всичко свети в червено, ви препоръчвам да си пуснете Short бот. За тези, които се занимават с трейдинг, разбира се, може да си отворите графиката, както аз правя, отваряйте си трейдинг. Отваряйте си трейдинг View. Момент само да намаля тук. Монитора ми е малко голям от екрана. Оп. Да, така се вижда всичко. Ето, сега тук ми дава Bearish, т.е. меч пазар на едночасовата. Пускам 2 часа ми го дава надолу, на 3 часа ми го дава надолу, на 4 часа нагоре, на 1 ден надолу. Т.е. повечето ми светят, проверявам се от едночасовата до 1 ден. Ако имаме синхрон, както тук имаме за надолу, бих отворил бот на шорт. Отварям бота на шорт за надолу и го затварям примерно утре, в други ден, когато реша да профита ми примерно където там 50-100 долара, вече всеки сам си преценява кога да си го затвори, какво да прави като цяло. И това е за BitGet. Ще ви оставя реферален линк в описанието на клипа за борсичката. Също и за сайта да може да си гледате криптомонетите, Crypto Bubbles, на къде е нагоре-надолу. И това е днешното видео, да не става по-дълго. Очаквайте скоро и друго видео, ще се видиме. И не забравяйте да ме последвате за още видеа.